Мариан Станков, Мондио, е в студиото с основните събития от отминаващата година. Здрасти, Монди. Здрасти и честита Коледа. Честита и на теб. Ужасна година изпращаме. Може би тук всички сме единодушни. Една от най-тежките. Да. Или както ще бъде озаглавено интервюто, лоша година. Една лоша, наистина много лоша година. 5 дни до края. Да стискаме палци. Да, да свърши по-бързо, ако може. Не знам какво да кажа. Тайм, между другото, е зачеркна и написа най-лошата година до сега. И написа още нещо, че ако хората искат да се връщат към нея, това ще е почти невъзможно. Никой няма да иска да направи връщане назад. Но днес ви представям Кристина Патрашкова. Една умна жена с умни думи за тези 366 дни живот. Вирусите са като хората. Те изследват неизследвани до сега територии. Влизат, изследват ги, след което се настаняват и започват да живеят трайно там. За този вирус ние хората бяхме тази неизследвана територия. Така че няма нищо странно в това, че той продължава да е вътре в нас. Да ни опустошава и да ни показва, че не ние, че някаква друга сила, дори едно ето такова нещо, което не го виждаме с просто око, може да преобърне целият ни живот. Да видим какво Нека разказа. Нека да го видим това интервю. Кристина Патрашкова пред Мариан Станков, Мондио. През тази бурна година, наред с коронакризата, избухнаха някои движения, които пожелаха смяна на елитите. Живеем в години, в които изпитваме особен дефицит на истински лидери. Примерно в политиката, къде са генерал Де Гол, Тачър, Хелмут Кол, изключително големи личности. Съществува едно изключително голямо недоверие към тези, които ни управляват, към институции, към личности, към хора, дори към учени. Защото когато избухна коронакризата, ние всички станахме страхотни специалисти, започнахме да разпространяваме версии, предположения, теории, говорихме от позицията на последна инстанция и девалвирахме напълно мнението на експертите. И по някакъв начин това време, в което живеем, на мен ни се струва като край на духа на просвещението. Просвещението по принцип исторически свършва през 19 век, но като епоха, която поставя знанието и науката на първо място, днес не съществува. Днес ние казваме не, това, което казват експертите, не е вярно. Всеки един от нас е експерт. Тази година поразително много прилича на дистопичен филм, който ако го гледахме, щяхме да го изключим още на 20-та минута. Так. Защо ни се случи всичко това обаче? Не, че пандемията е избухнала, за да ни промени. Промяната може би в последствие настъпва, но мисля, че беше нанесен удар на консуматорското общество. Не знам дали сте се замислили, че сред основните симптоми на коронакризата е загуба на вкус и обоняние. Да. Метафорично погледнато с желание да притежаваш все повече материални предмети. Аз не съм сред хората, които отричат и луксозни места, и луксозни преживявания. Само, че навсякъде, когато се наруши мярата и когато човек бъде обладан, когато желанието за притежание се превърне в фикс идея, като че ли трябва да се появят някакви знаци, които да ни кажат да погледнем навътре в себе си и може би да потърсим смисъла. Вижте парадокса. От една страна, колко много се развиват технологиите. Илон Мъск обещава след 4 години да стъпим на Марс. Изкуственият интелект навлиза вече в нашия живот. Машините стимулират нашата интелигентност. А в същото време се появи един вирус и целият свят и науката се оказаха безсилни дълго време преди откриването на ваксината да се справят с него. Това пак трябва да ни научи на смирение. Да не мислим, че ние сме хора, които могат с всичко да се справят. Ние не сме безсмъртни. В България, то може би и навсякъде, но в България особено, всичко е разделено на две. Да. Дори егидките на един и същи футболен отбор да. С различни крила. Едните са за генерал Мутафчийски и строгите мерки, другите са за доцент Мангаров и така по-либерално отношение към вируса. Едните са за отварянето на моловете и ресторантите, другите казват не в
никакъв случай там е гнездо на вируса. Просто ние сме скептични, не вярваме на никого, хващаме се за гушите по най-различни теми и вместо да се обединим в такъв момент, защото това е много важен момент за обединение, ние цялата пандемия я изкарахме разединени и за съжаление мисля, че ще продължим така и в бъдеще. Обаче това не е ли знак за нещо друго? Че не сме достатъчно мъдри, че търсим спасението в теориите на конспирациите. И този коронавирус показа какви щети могат да нанесат фалшивите новини. До сега говорихме за конкретни така поражения, но общо взето говорихме абстрактно. Ето сега покрай този вирус, според едни лабораторно създаден, наистина план на елитите да ни контролират, според други случайно тръгнал от Китай, според трети това е средство, начин да бъде така намалено чувствително населението, защото ставаме прекалено много хората на Земята. Аз винаги съм била сред хората, които вярват на научните съобщения, на науката, особено в такива неща. И ти си прав, много ни липсва мъдрост, но тя по принцип липсват мъдреците, истинските мъдреци. И според мен хората имат огромна потребност от тях. Те много искат да харесат някой, да тръгнат след някого, да му вярват. И тук ще дам един пример, който може да не е подходящ, но пък показва как човек съвсем не е загубил желанието да харесва някого до степен на обожествяване и да му вярва. Давам примера с Марадона, който си отиде от този свят на 60 години. Отдавна не играе футбол. Беше се отдал на един тотален хедонизъм до пълно саморазрушение. Ето вече толкова време след смъртта му, хората го обожествяват, наричат го Бог. Той се наричаше Бог, дори когато вкара гол с ръка на Англия, каза, ако имало ръка, това е ръката на Бога. Хората може, го харесват, може би, защото не само защото беше гениален футболист, а защото им показа, че един човек от гетото, от пълната бедност може да постигне най-високото ниво в това, което прави. Хората имат потребност да вярват, но те имат твърде малко примери около себе си на личности, в които да вярват, на истински мъдреци. Може би наистина днес ни липсват много мъдреците. Заради това ли хората излязоха на улицата през лятото? У нас хората определено имат основания да не харесват всичко в своя живот. Ако си спомняте в началото на протестите в България, тъй като ние няколко месеца улиците и площадите бяха залети от протести, се появиха ни симпатични млади хора. Не знам защо така се случи, обаче тези млади хора след това изчезнаха и някак си не успяха да се превърнат в говорители на протест. Не знам дали тези хора не бяха студентите, които за съжаление учат не в България. Надявам се те да не са си помислили, защото все пак трябваше да положат повече усилия, дали не са си помислили, че няма да успеят да се преборят за това, което искат да постигнат. И след това се появиха едни други хора, до известна степен нови лица, но в повечето случаи не чак толкова нови, които проблемът е, че не успяха да се превърнат в лидери на този протест. И сякаш се стигна пак до положението, че едни хора, които са били във властта, искат пак да се върнат в нея и други, които не са били, пак искат да влязат в нея. Ние се обиждаме на мутри и мафия. Кой е обаче? Голяма бъркотия е с мутри и мафия, защото кой е един въпрос, който няма точни отговор, аз бих казал от началото на прехода. Защото много хора са някакви и след това, хайде да кажа, пренаписват своята биография, стават други, забравят своето минало. Има други, които пък дълго време са били така почтени хора, изведнъж преминават от другата страна. Има едно постоянно размиване на границата на доброто и лошото. Но отстояването на принципите се оказа много трудна работа. Изключителен хаос и непрекъсната смяна на местата на хората. Въпросът кой е един от най-трудните в България. Интересното е, че политическите процеси не само в България, но и у нас зависеха от коронавируса. Те следваха пиковете и спадовете на коронавируса. Политическите лидери, които подцениха заразата, пострадаха. Моето мнение е, че Тръмп до голяма степен е жертва на коронакризата. Америка беше много разделена, той имаше много поддръжници, но той имаше и страшно много врагове. Но в началото си спомняте как се смееше на заразата, как се смееше на маските, как се подиграваше на страха на хората. И според мен неговия мандат, който в икономически план не мисли, че беше толкова лош, пострада точно от ироничното му отношение към заразата.
изкуството понесе много тежки жертви. Метрополитен опера отмени целия си сезон. Премиерите на Бродуей секнаха. В България театрите ту отваряха, ту затваряха, главно стари постановки. Лувъра ту отваряше, ту затваряше, навсякъде се спазват противоепидемични мерки. Това е изключително голям проблем, не само защото аз съм голям така почитател на изкуството, а защото мисля, че в такива трудни времена, когато човек е объркан, изкуството, религията също, но изкуството дават посок. В изкуството има много дълбочина и много философия. Аз мисля, че за съжаление, казвам го с много голяма болка, изкуството няма да се върне в този вид, в който ние го познавахме доскоро. Не, че няма да има живо изкуство, напротив, ще има. Онлайн формите на изкуство, които се появиха по време на пандемията, тази форма на изкуство ще продължи. Ние дори ще работим по друг начин. За съжаление, мисля, че и учениците все по-често ще учат онлайн, въпреки че аз мисля, че е много важно, особено когато се трупат знания, това да става в директна комуникация с учителя, в разговор с него, в дебат. Много неща ще се променят и колкото и да е банално, светът няма да е същия какъвто е. И това доскорошно вчера, което по някакъв начин е симпатично, защото сме свикнали с него, няма да бъде съвсем същото. Мария Бакалова, момичето, което участва в борът, може ли да се окажем, че за първи път в историята си ще имаме актьор, актриса, който е номиниран за Оскар? Дай Боже, Мария Бакалова е един от така малкото светли лъчове за нас, в изкуството конкретно. Страшно се радвам на това, което тя направи в Бора 2. Не коментирам художественото достоинство на филма, тъй като той не бих казала, че е точно така шедьовър във филмовото изкуство, но изключително важен сатиричен филм. Така се фокусира върху много недъзи и пороци на политиката, не само в Америка, навсякъде. Тази провокация, която тя направи с Рудолф Джулиани, който освен бивш кмет на Нью-Йорк, така беше най-важният човек в екипа на Тръмп. Аз мисля, че дори този филм изигра роля в изборите. Да не говорим за начина, по който играе това момиче. Аз, освен че я харесвам, защото е талантлива и естествена, много ми харесва, че тя е от актрисите, които са в състояние тотално да парират, потушат своята суета, до краен предел в името на ролята. И ми харесва нейната философия за изкуството. Прочетох едно интервю, тя между другото дава интервюта вече за New York Times, не представят в прочути телевизионни предавания, като това на Джими Кимъл. Това го запомних, каза, че иска с изкуството, което прави, да освобождава поробеното съзнание. Много ми хареса така като подход. И между другото, това е едно чудесно момиче, което трябваше да забележим още когато тя участваше в Бащата, филма, който е нашето предложение за Оскар на Петър Вълчанов и на Кристина Грозева. Тя вече получи наградата на филмовата критика в Нью Йорк и мнозина прогнозира, че наистина може да получи и Оскар. Аз искрено изтискам палци и между другото, това е надежда, това е доказателство, че можем и ние от малка България, дето нещата кога вървят, кога не вървят, да успяваме. Не мисли, че успехът ти е само въпрос на късмет. Аз вярвам в късмета, но мисля, че човек трябва да е подготвен за късмета. Тя за тази роля се явява на много тежък кастинг с някъде около 200 кандидати и побеждава. Кой е героят на тази година? Героят на тази година за мен, казвам го в единствено число, но той не е в единствено число, това е лекарят. Винаги съм уважавала безкрайно много тази професия. Аз съм дъщеря на лекар. Всички сме се взирали в очите на лекарите, когато сме болни, когато искаме да чуем добра прогноза. Целували сме ръцете на лекарите. Лекарите са тези, които са ни дарявали живот. В тази ситуация видяхме колко важна е тази професия. Между другото, кризата показа, не че не знаехме всички проблеми в здравеопазването, но те лъснаха. Жалко, много лекари си отидоха. Разбира се, много хора загубиха битката за живота, но и много лекари, просто искрено поклон за тях. Оказва се, че на мястото на плеймейтките започнахме по телевизията да показваме лекари. Нещо, което може би трябваше много отдавна да направим.
Това е едно от най-хубавите неща, да, които се случиха и между другото, през тази година се проведе последният конкурс Playmate. В последните години специално в България имаме варварско отношение към тези хора. И това е голям грях, който си слагаме. Наистина е голям грях и сега покрай пандемията ние за първи път научихме имената на забележителни професори, специалисти. Ние се сетихме, че те съществуват. Един друг много голям проблем, който мен много ме тормози, това е подмяната. Ние живеем във време на подмяна. Когато казваме, че познаваме повече... Плеймейки, сега не искам да обиждам момичетата, които... По същия начин Да, не го казвам с нали, някакво пренебрежение. Те се явяват на конкурс. Конкурса има определени изисквания, те го печелят. Обаче е недопустимо да не знаеш имената на големите лекари. Доскоро ние знаехме главно имената само на пластични хирурзи. Да. Ние не знаехме на кардиохирурзи, не знаехме на мозъчни хирурзи, не знаехме на пулмолози. Ето сега научихме имената по лош повод. Има ли антигерой тази година? То винаги има антигерои. Аз специално така се ядосвам, не знам дали мога да ги нарека антигерой, но всички тези хора, които казват, че няма зараза, че ние не бива да се страхуваме от нея, всички тези, които нарушаваха най-простите човешки правила, които бяха цинични, които бяха груби, които не проявиха съпричастност. Звучи много клиширано, звучи много банално, но в крайна сметка, като се замислиш пък в този кратък живот, трябва да го живеем като по-добри хора. Думата на годината коя е? Оксфорд за първи път не можа да определи една дума. Американският речник Уебстър определи пандемия. Японците също определят дума на годината. Тя е много странна тяхната. Нещо, което означава тясно пространство без вентилация. Нещо подобно означава, което пак е свързано, да, разбира се, с коронакризата. То най-лесно е да се каже, че нещо, което нали, пандемия, ограничение, локдаун. Обаче на мен ми се иска... Според теб. Да, на мен ми се иска да е нещо друго. Не казвам, че тя е властвала тази дума, ама ми се иска хората да си мислят за нея и казвам думата смисъл. Смисъл. Да се замислим върху смисъла, върху начина, по който живеем. Кажи ми за личните ти години, най-лошите ти лични години. При мен най-лошите лични години са свързани с загуба на близки, да, хора. За съжаление, те се случиха преди време, през 2 години. Всички близки хора починаха. Първо майка ми, след това баща ми, след това си отиде и брат ми. Това е загуба и празнота, която аз не мога да запълня и досега. Особено моя баща. Той беше изключителен, не го казвам, защото ми е баща, но невероятен лекар и изключителен човек. И аз даже и досега, когато правя нещо и непрекъснато си казвам дали не излагам баща ми. И какво той би казал. Много ми липсва, разбира се, и родители, и майка ми, и брат ми. Но това са най-тежките години. И мисля, че за всеки човек са най-тежките. И затова даже така, аз винаги го повтарям и пак ще го кажа. Всички, които имат живи близки и живи родители, да ги обичат, да се отнасят с изключителна любов към тях, защото връзката между поколенията също се губи. И да знаят, че когато ги няма, празнината никога няма да се запълни. Финалът е за онези, които загубихме през тази година. Да. Загубихме много хора, всички. Загубихме близки, загубихме известни знакови личности, което подейства много шоково за хората. Загубихме нашия прекрасен колега Милен Цветков. Той си отиде в отвратителна катастрофа. Да. Всички знаем случая, другиран шофьор. Загубихме Дима от ПИФ, много лекари, известни. В световен план казах, че загубихме Марадона. Загубихме този чудесен баскетболист, който загина в самолетната катастрофа. Някак си като че ли стана в един момент особено една черна серия. Да. Буквално всеки ден се събуждахме и научавахме. Сега, смъртта на всеки човек е смърт. И на обикновения човек и на най-известния човек. Но известните са тези, които дават посоката. И това беше много болезнено и имам чувство, че пак е някакъв знак да се стреснем, да се вслушаме в мнението на тези, които са живи, тези, които са умни, тези, които са мъдри. Да ги уважаваме, защото имаме един ужасен навик да се сещаме за личностите и да обясняваме колко са велики, колко са големи тогава, когато вече не са на този свят. Това е ужасна
такава наша черта трябва да отвикнем. Трябва да им покажем нужното уважение тогава, да, когато са живи. Последната минута е за всички онези българи, които загубихме и не можахме да им кажем, че те наистина бяха. Точно така. Те наистина бяха и ние го усещаме, и го усещаме особено днес, когато тяхната липса буквално крещи. Да.